От Министерството на външните работи поискаха обяснение от генералния консул в Одрин Васил Вълчев относно решението му да отмени празничната културна програма на 3 март. Това става ясно от прессъобщение на външното ни министерство. В Одрин е било отменено участие на танцов състав по повод националния празник на България. Генералният консул Васил Вълчев аргументирал това свое решение с провеждането на операция Маслинова клонка в Сирия. В памет на загиналите турски военни в операцията на 3 и 4 март в Турция са били отменени всички културни прояви. Затова, съгласно дипломатическия протокол, реших да призова за минута мълчание и да отменя културната програма, аргументира се Вълчев. По отношение на боевете на Шипка призовах единствено за почитане на паметта на загиналите наши сънародници, обяснява още консулът. От външното ни министерство припомня, че в посолството ни в Анкара беше проведен прием на 1 март с представителство на най-високо ниво от приемащата държава, начело с вице-премиера Фикри Яшък. В Генералното консулство в Истанбул на 2 март близо 600 души са уважили тържествата по случай националния ни празник. В следващите дни се очаква да бъдат изяснени всички обстоятелства по случая.